Здравейте, приятели! Аз се казвам Веналин Калинов от оръжейен магазин град Козлодуй. Днес на вашето внимание искам да ви представя едно интересно оръжие. Става въпрос за тази ловна карабина марка Блазер, модел SR 850. Едно изключително приятно и красиво оръжие. Ако мога да си позволя да кажа, че това е бащата на R93 и дядото на R8. Истинска класика. Калибърът е 30.06. Оптиката е Zeiss. Диавари 2,5 до 10 по 52. Оръжието е изключително добре запазено, в перфектен оригинален вид. Сега ще го разгледаме подробно. Много хубави инкрустации на главата. Дървото е в перфектен вид. Немска буза. Оръжието тежи 3 кг 950 грама с оптиката. Дължината на цевта е 62 см. Дължината на приклада от спуската е 37 см. Оръжието функционира перфектно. Много добре запазено оръжие. Можем спокойно да кажем, че настрелът е минимален. Оптиката е без абсолютно никакви дръскотини по лупите. Оксидацията е перфектна, оригинална. Имаме си магазин. Обира 4 патрона. Много добре инкрустиран също. Перфектно оръжие. Абсолютна класика. За любителите на такъв тип оръжие, ако искате да бъдете различни на лов, със сигурност това ще привлече вниманието на всички ваши колеги. Оръжието е много стойностно, много красиво. Калибър е универсален, хубав, така популярен доста в България. Ако това оръжие представлява интерес за вас или някой друго от нашия магазин, не се колебайте да свържете с нас. До скоро, бъдете здрави и ловувайте със стил!